Здравейте, Хвадури! Кажете от кой клас сме? От първи! Първи? Браво! Страхотно! Какво правим сега? Рисуваме! На здраве! Рисуваме ли? Какво? Какво рисуваме? Есенен пейзаж, страхотно. После искам да видим рисунките. Накрая да, ще пуша. Госпожо Белева, радвате се, виждам на хубавото есенно слънце. Да, много и затова излязохме на открито, сред природата. Прекрасно, да. Прекрасно, страхотно. Да, като чувствам така и децата, като творци. Прекрасно.